На вас ви трябва точно само така. Господин Делян Пеевски, всеки ден ще се моля ти да спечелиш избори. Ние ще ви накажем по този начин. Аз имаме тук лидер, който ни командва, който като ни каже отрепнем. Като ни каже застойте един ден, тук ще стоим да знаете. Защото той е наш човек, за нас се бори. Да живей Делян Пеевски. Искам Делянчо да спечели с Бойко. Още да ви крадат. Днес за какво гласуваме, знаете ли? Ще видим. Не знаете ли? Не знаем, за сега още не знаем. За какво гласуваме? За български. Ние ще ви накажем всички роми чрез Делян Пеевски. Вие бихте ли ни разяснили, вафли ли се продават вътре или гласове, понеже един човек така не каза? Това за гласовете е само вашата фантазия. Да, защото тук е екипа. Събираме се как да действаме, къде не Чий екип? Кой има да действате? Да помогнем на хората да направят правилния избор. Човека, Мухарем Зуфури, прякор Шиптъра. Как разбрахме, че е той? Умника си е забравил визитката баш на таблото. Занимавам се с бързи кредити. На задните седалки в момента може да снимате, има по един. Обаче, Да не се дехидратираш и да дадеш парите. двете коли бяха спрени тук от граждани, защото са раздавали пари, спряха колите, притесниха се, заключиха се вътре и започнаха да се крият стъчулките. 6 човека излезнаха след това и тръгнаха пеша надолу по пътя. Вървяха горе-долу 40 минути и хората ги следваха. И после ние разбираме, че те са оставили по един човек отзад в колата. Никой не знае защо са вътре. Най-вероятно пазят нещо. Ето го аудито, Старозагорско. И това е поршето на момчето. Дойдоха там хората и те в един момент решиха, че ще направят граждански арест, тъй като отисна, че няма полиция. Те момчетата ме се да бягат. Момчетата ги припещаха вътре в магазина. А те са бягали чак в магазина? Да. Те кадрите всъщност могат да се видят във Фейсбук на своя глас. Там може да ги видите. Да. Димитър Баберков се казвам. Баберков, да. Густо Марк. Хора, които са влиятелни тук в Пазарджик, са идвали и са ги заплашвали, ще гласувате за нас, че ви се борим къщите. Това е надост. Това е правителството на прасетата и затова те трябва да се махат, трябва да има законност. Виждате ситуация. Вероятно в полиция има пари и затова полицията се мотае. Приятелю, спиш ли? Ето го, човекът с поршето. Дежурните дознатели, дайте да видим сега какво ще открием вътре. Всички назад. Нека да оставим хората да се свършат работа. Да, тук ми е батерията. Това е батерия на... Ето го, другото момче. Личната карта. Лична карта, нито го Легитимирате. проверихте за самоличност. Защо така? Дайте личната карта. Защо не го легитимирате? Те медиите снимат, така че лицата ще станат международно известни. Вижте какви табелки имат по колите. Значи, заложили къщи. Ето прави се обиск в момента. Абе, господа, проверете му чантичката на момчето. Защо не проверяват чантите? Не знам защо не проверяват чантите и аз не разбирам защо. Ето го втория човек. Той е малко като сънен. Защо двамата, които ги прегледат, Нито купувам, нито продавам гласове. За това нещо, което вие ме обвинявате, аз нямам нищо общо. Това е човек. Мухарем го няма. дайте през седалките да отворим. Още една спринцовка излезе. Намерихме пропуск български командос. Значи това е кола на служител на МВР, вероятно. Тук задават въпрос, коя строителна фирма изпраща командоси да търсят строителни работници. Отворете да видим колко има вътре. Пазете се, ще бъде изкарано всичко тук настрани. Пазете се. Ало, господин Бараков, здравейте. Да. Ивайло Мирчев съм, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България. Да. Във връзка с този случай днес в село Огняново с двете коли ви звъня.
Сега, там, доколкото разбирам, полицията решава да ги пуска поради липса на данни за извършено престъпление. Правилно ли съм разбрал? Нещо не ви чувам, прекъсват. Дали знаете, че не мога да давам аз? Съжалявам, не мога да давам аз. Има прес-център на МВР. Проблема е следния. Проблема е, че се виждат пари, виждат се списък с тефтери. Тези хора не е ясно каква е мотивацията им въобще да бъдат в махалата с тези луксозните коли. И ако вие кажете, че няма данни, че престъпление е извършвано, че няма данни въобще за нещо нередно, което да се е случило, това е много смущаващо, защото всички знаем, че... Моля ви се, обърнете се към прес-центъра, а дали има данни, дали няма данни, го решава районна прокуратура и окръжна Пазарджик. Помогнем на хората да направят правилния избор. За това ще са моля Делян да спечели. Да дойде държава с главно Д.